Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Ах, кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? Ах, кога ли ще дойде деня да се уволня? Ах, кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? Ах, кога